Те ни спряха да говорят за пари. Някой виждал ли е жена с мъж без пари? Аз да. Като цъкнеш в Netflix на фантастика. Види цали ще ражат или криптовалути. Иначе ако трябва да им чуеш изискванията. И че ще трябва да качат на Google Drive. Иначе като им покриш изискванията. То с много красив. То с много здрав. Как те един път не чух, то с много пари има, е? Ами он Астрид Лингрен, дете от Ергена. Аз съм покъм 50-60 на месец. Ко? Той не сега, че мяза на Ultron The Avengers, че 50-60 хиляди лева на месец искала. Извиня, долу домофона ти купиш. Реал Мадрид ли? Че ако можеш деца, къде ще ги запишеш на детска градина, е? В Change Bureau ли? Иначе то трябва да имаш трябва да имаш Ехо, не моля да спочни малко. Аз не съм мистер Пиза. И те искат събера да гледат филм, сигурно сега да гледат курса на еврото. Ами на другото велкро от Ергена. Мъже ми, ако е в трудно положение, мога да му дам 3 седмици. Той не разбрах със събота неделя или без. И запомнете, той са кучета, които са свикнали на глад, просто някой ги е научил на пир.